Евгения Джаферович, съпруга на Ваня Джаферович, съпруга, майка на две деца и професионален гримьор. В момента тя е част от шоуто като две капки вода. Наистина предизвикателство. Започва говори Сива, истории за една среща в социалната мрежа, за няколко тежки изпитания, история за скъсани връзки, черни печати, за Камбоджа и за много, много любов. Ти си съпруга на Ваня Джаферович. Какво обаче искаш хората да си представят, когато чуят Евгения Джаферович? То беше в един момент на Ваня жената, мъжа на Жени. Какво в момента? Наистина по-скоро с работата искам да ме свързва с това, че съм гримьор. И така се радвам, че добре ми се развиват нещата и успявам в тази си посока, в която съм тръгнала. Просто изкарах курс и така. Видях, всъщност това е нещо, това е, което много ми харесва. Малко след курса всъщност беше Хелоуин. Там гримовете са много по-различни и интересни и исках да се занимавам с това. А как стигна до курса на Марио? Фен съм на Марио, на гримьорът на Ким Кардашин от няколко години. И ми беше много интересно да отида всъщност на неговия курс. За щастие той направи преди година, вече мина в Албания, той е албанец. Направи курс тук, така да кажем, на нашенски цени. Просто много хубаво обяснява, много е мило, така, много е земен. Нали. Добре, как от спорта, тъй като ти си била пловкиня, как толкова много успя да се запали? Аз също се чудя, защото, примерно, ето аз преди да започна курса да карам, нали, с плуване и с такова там грим, няма как. Не съм имала нищо, освен една спирала и помня последния ми фонди ден, който преди вече да изкарам курса, беше от свекър ми го беше дал мнение, нали? Нямах никакви всъщност въобще познания или нещо, не съм била такава по тези гърли момичета, където много гъм се гримират, нали, излизат и така нататък. Не. Обичам да рисувам, обичам да правя пипкави неща, занимавах се с бижута, изработвах. Харесваха ми такива неща с ръцете си да правя и да виждам резултата и хората да го харесват. И приятелка каза, да изкараме курса. И така. Сега си в екипа на капките. Може да се ощипа, защото и това от нещата, които когато Ваня участваше, не съм си мислила, че някой на мен може да ми се случи. Аз съм ги виждала как работят. Просто съм се впечатлявала от това как могат да от едно лице да, нали, минаваш цялото на човека, на участника със своя дете, става едно бяло пътно, буквално, нали, така си го представяш и почваш да рисуваш наново чужите черти, буквално върху това лице и се опитваш да прикриеш неговите си, както Стиляна Озунова, главния гримьор, казва. Още го виждам, нали, буквално не трябва да виждаш участника, който е, трябва да почнеш да го губиш. С Стефан много често работим. На телефоните, нали, има разпознаването на телефона. Като спре да ме разпознава телефона, всичко е наред. Значи. А Ваня, като го гледаше? Той, когато му се обадиха да участва и каза, нали, абсурд, нали, аз не мога да пея, нали, как ще излезна пред такава огромна публика и всяка седмица в различен образ, викам, не, Ваня, напротив, викам, това е страхотно, викам, ти винаги си искал да си певец или поне да можеш нещо да пробваш, викам, тук никой не разчита, че ти нещо вау ще направиш, единствения, който си непрофесионалист, викам, т.е. почваш от много хубав старт, така че по-ти направиш, хората ще ти се радват. Много го бутам, да, направи това, той така обича да има малко да го се побутва и умее. Тогава те връщам назад във времето да ми разкажеш как точно се запознахте. На 11 април направихме 10 години и всъщност
как се запознахме? Запознахме се в началото ерата на социалните мрежи тогава. Само Фейсбук имаше, нямаше Инстаграм. Просто ми попадна профила. Нямаше много хора, които в България имаха Фейсбук тогава. И просто ми попадна, писах му даже на английски, не знаех дори, че говори български. Ти му писах? Аз му писах. Не ми се случва такова нещо, но ето явно така съм ги усетила нещата. И му писах и така. Какво му писах? Не помня наистина, и той ми отговори на български, всъщност не знаех, че в България е така нататък. И така беше, че след това се запознахме. С какво те грабнате? Първо, че да, тогава като футболист, аз, познавайки други покрай брат ми, защото тогава тренираше, бях така по-скептично настроена, нали, към, като кажеш, нали, както футболист има и всякакви такива етикети, които се липат. Той няма този етикет, или поне не отговаря на този етикет. Той е рокаджия, обича филми, страшен неуман. И с това, че има такова хубаво чувство за хумор и че възпитанието му е много хубаво. Просто родителите му, дали, айде, пак си е Балкан, нали, просто родителите му са много готини хора и явно добре се справили с него. Веднага ли като се запознахте, разбра, че той е твоя мъж? Категорично, да. Любов от първо поглед? Той е едно от такова отвътре го усещаш. Примерно малко след като се запознахме, ходихме само 2 месеца и той скъса връзки на коляното първия път от четирите. И замина за Хърватска, за Германия се оперира, после няколко месеца в Хърватска, докато се възстанови. Всъщност това беше много кратко след като ние се запознахме и той по-скоро не вярваше, че аз ще имам интерес и да продължа връзката си с него. Той толкова време да го няма, нали, че аз си го изчакам. И си го изчаках и тогава той на него така му е направил, нали, хубаво впечатление, че всъщност си държа на него и въпреки това, че толкова време го нямаше в България, си го изчаках да си се върне. Сега, 10 години по-късно? Ами 10 години по-късно, 2 деца. Едното е копие на него, другото каза, че прилича на мен, ама и то прилича на него. Изглеждате много заедно, много сплотени. Това не ми е... Това, че ми е съпруг, това, че е баща на децата ми, той ми е първо приятел. Нали? Ако нещо се случи, веднага му звъна. Примерно на капките, като имам такова притеснение, дали ще се справя, дали нещо, веднага му пиша. Нали? Той ми почва, пък той да ме побутва, да ми каже, че се справиш, нали, спокойно. След това вечерта се прибирам и съм в едни колебания, дали съм се справила. Вторник, целият ден съм в колебания, дали съм се справила с образа си или не. И така, и той ми помага да ги преживявам тия неща, така че... Нали, съпруг, баща, любовник, но най-вече приятел. А имало ли момент, в който да сте били на прага да се разделите? Предполагам с тия тежките недоспивания с децата. С много натрупване на умора и с такова сме имали моменти, в които сме се карали повече, но чак да сме стигали от такива да се разделяме. Не. А кога ви било най-трудно обаче? Когато Лея се роди, месец след това той скъса връзки. Аз в този момент бях с специалист на лицето с парализа. Всъщност тази цялата година за нас, колкото и да беше хубаво, че ни се роди детето, след това беше последното хубаво нещо, което се случи. Той се контузи, аз получих фациализ. Просто нерва се възпалява и блокира и половината част от лицето не се движи. С бебе на месец бяхме в паспортното тук в София, защото трябваше бързо да излезем от страната, почим той да се оперира. Аз, значи, с фациализ, с малкото бебе и той с патериците. Вадим паспорт, излизаме няколко месеца. Всъщност, виж какво нещо е съдбата. Благодарение на тази негова контузия, всички тези проблеми, колкото и да е лошо, всъщност това да прави така, че последните 4 месеца от живота на баща му да прекараме заедно. Ако това не се беше случило, ние чакаме да си останем в Стара Загора, нали, да сме си там тези месеци, в които всъщност малко преди баща му да почине. Без никой да го очаква. Всъщност тази година и се оженихме. Аз това се званиме вечен спор. Празнуваме ли сватбата или празнуваме деня, в който сме се запознали? А сватбата, как да кажа, не че ния броя. Броя, тя ни се случи в година, която с всичките тези негативни неща ние трябваше да направим, защото в Стара Загора някакво беше бил черен печат на човек, който е дете. Так, вие се жените след като се ражда. Да. И
защото той нямаше документи, нямаше право да остане в България. Отиваме. Бях му казал само да излезе от границата. След всичко, което това да се случва. Да, след всичко това, същото това лято, Ваня му каза, трябва, понеже ти стича договор, нали, в момента не можеш да играеш, а няма да го подновим, нали, в Берое. Нали, просто на администрация не си беше свършил работа. Някой там беше объркал нещата и бяха му сложили печат, всъщност, който бях казал, само излизаш и влизаш обратно. И ние отиваме до сръбската граница, оставили сме Лея при нашата и отиваме на границата. И той ми казва, момче, не знаеш, не може да се върнеш вече с този печат. И той така го гледа и казва, не, ми казва, само да излезне и да се върна обратно. Не, излезнеш и не можеш да се върнеш 6 месеца. Обратен направихме, събрахме багажа и отидохме в Хърватска и така, докато си оправи документите, месеци бяхме там. Да не питам за най-романтичното предложение за сватба. Не, няма такова. Имам черен печат, дай да се ожениме. Ама много пъти ми си казваш, че аз много шегувам се с него на тази тема, не, че всъщност никой не ми е предлагал да се женим и че такова нещо няма. И така, една от почивките ни в Камбоджа след това, вика, добре, искаш ти предложа или да за тия пари да отидем до Камбоджа? Аз искам отиваме в Камбоджа. Кои са най-силните му страни? Ваня е най-добрият баща според мен на света. Може да вземе няколко награди за това, ако има такива награди, които да се раздават в тази посока. Той е супер целоден, няма нещо, което да го спре да направи за децата си, поне това, което мен много ме радва и ако аз по-лесно избухва и ми им се карам, и така казва, съм спокойна, деца са. Как се виждаш на 10 години? О, нямам представа. Със сигурност не е с трето дете. Ами аз, ако ме върнеш 10 години назад, никога нямаше да ти кажа, че се виждам така, както се виждам в момента. По-скоро съм отворена за всичко, което има да ми се случва, да ми се случва. А как виждаш Ваня Джаферович на 10 години? Ами и с мен. Очаквайте още от Лондон до Стара Загора как българка и англичани създават първите у нас курсове за домашна бира. История на Галя Щърбава. И пътуването на реч